Здравейте, вие сте с Healthy Morning, сутрешното предаване на телевизия Code Health TV. Днес ще говорим по една изключително важна тема, засягаща предимно дамите. Добро утро и от мен. По данни на Световната здравна организация, всяка година в света се диагностицират нови над 1 400 000 случаи на рак на гърдата. Близо 460 000 жени годишно умират от болестта. В България всяка година диагнозата се поставя на 4000 дами, около 1200 от тях, за съжаление, губят живота си. Наш гост днес ще бъде доктор Красимир Шопов, мамолог, специалист, хирург с над 15 години опит. Той работи в Александровска болница. Интересът му е насочен към консервативно и оперативно лечение при заболяване на млечната жлеза. Приоритет е ранната диагностика на рака на млечната жлеза. Здравейте, доктор Шопов. Добре дошли в нашето предаване. Доктор Шопов, ракът на гърдата е най-честото онкологично заболяване сред жените по целия свят. Профилактиката и ранната диагностика позволяват на голям процент от тези жени да преодолеят болестта. Какво представлява заболяването? Ракът, както вие казахте, ракът на млечната жлеза е най-често онкологично заболяване. Най-често е срещано при жените, в много малък процент се среща и при мъжете. Но както и вие посочихте в анонса, ключовата дума е профилактиката. Когато се прави профилактика, то може да се хване в съвсем начален стадий това заболяване и е да е напълно лечимо. Така че ракът на млечната жлеза представлява онкологично заболяване, свързано с преструктуриране на клетките от нормални и те почват да растат не както трябва, да дават разсейки. Това вече зависи от вида на рак на гърдата. Дадохме малко статистика в началото, включително и за нашата страна. Каква е най-често срещаната патология в България? Правилна е статистиката. Около 4000 пациентки всяка година се диагностицират с рака на гърдата. Това е статистика, която ние ползваме от здравната каса на база брой операции през изминалата година. За съжаление, раковия регистър в момента не работи, не се прави статистиката. Има данни до 2015 година. Това са последните данни, които извади раковия регистър, който трябва да работи. Но няма такива данни. Ние правиме нашите изчисления, нашите резултати на базата на преминали болни по клинични пътеки и най-вече онкологично лечение за рака на гърдата. Всичко ли знаем за рака на гърдата? Доколко знае ли се, известно ли е, доколко причината за него е наследствена? Голяма. Има връзка с наследствеността. Много по-често се среща при фамилии, при които майка, баба, леля са били с рак на гърдата. Вижда се тази генетична предиспозиция. И това заболяване, когато това са и новите терапии в момента, които се набляга, това е генетичната терапия, която са най-новите тенденции в лечението на този рак, т.е. да се установи точно къде се променя клетката и къде от нормална клетка преминава в злокачествена клетка. И тук вече са насочени усилията за нови лекарства, нови терапии. Не е това лечението в момента, както беше до сега традиционната химиотерапия при определен вид рак, определени комбинации от химиотерапевти. Тук вече се насочваме към индивидуализиране на лечението спрямо всеки вид рак, спрямо всеки вид рецептор, който се намира върху повърхността на тези туморни клетки. И това дава възможност да се насочим към по-специфично лечение на рака на гърдата. По-индивидуално и по-успешно. Но както всяко едно онкологично заболяване, когато имаме разсейки, когато имаме метастази в други органи и системи, то е трудно лечимо, защото вече засегнат целият организъм. Много по-добри резултати постигаме, когато се хване в начален стадий. Ние ги водиме втори А стадий. Това са стадии на заболяването, когато ракът на гърдата е напълно лечим, защото и то още е разположен в областта на гърдата, няма метастази, няма разсейки и е
е възможно да се постигнат добри резултати и да кажем да се постигнат резултати с оглед пълно излекуване от това заболяване. Генетичната предразположеност ли обаче е всичко, тъй като във връзка с предишния ми въпрос, знам, че преди години Анджелина Джоли, холивудската актриса, премахна млечните си жлези, например, вероятно и други жени го правят, точно защото е предразположена генетично. Това не е ли, това предпазване ли е или е по-скоро прекален? Зависи. Индивидуален е подхода. Индивидуално, когато има генетична предиспозиция, тя се прави на базата на кръвни изследвания, които се изследва генетичният, определени гени, които са най-често BRCA1, BRCA2 гените. Има и други панели от гени за рака на гърдата. И когато има такава генетична предиспозиция, много от пациентките желаят да отстранят двете гърди. Един пример е, това е Анджелина Джоли. Това не е задължително условие, но когато дъщерята е видяла през какви перипетии е минала майката, как е повлияло цялото лечение, химиотерапията, оперативното лечение. Наскоро даже имахме такъв случай. Пациентка, която е родила вече, която е придружала си майка си по целия път на лечение на рака на гърдата и е загубила последствие, взе това решение също да отстрани гърдите си. Но това не е задължително. Индивидуално е. Тези пациентки, ако не се оперират, трябва да се наблюдават по-често, да правят контролни прегледи. И когато имаме такава предиспозиция, ние сме по-внимателни и по-осторожни спрямо това заболяване при тях. Бихте ли разказали за какви са разновидностите на заболяването? Много ли са? Рака на гърдата се разделя в зависимост от хистологичния вариант. Видовете рак, те биват дуктален, инвазивен, неинвазивен. Това са хистологични варианти на клетките, които се развиват в гърдата. Другото разделяне, което се получава при рака, това е зависимо от хормоналните рецептори или рецепторите, които са разположени върху тези клетки. Те могат да бъдат положителни или отрицателни. Също, в зависимост от това, могат да бъдат херпозитивни и херотрицателни. Така че разделянето на рака на гърдата на различни групи води до и подгрупи, с което ние познаваме по-добре този рак, ни дава възможност да го лекуваме по-добре. Ние го разделяме също на в зависимост от диференциацията, дали е в първи стадий, втори стадий и така нататък. От това също зависи нашето поведение. Така че те биват различни като хистологични варианти и различни като поведение, спрямо от това, което откриваме. Но важното, най-важното при рака на гърдата е да се направи първично биопсия на гърдата, за да познаваме тумора. Тогава вече ние можем да подходиме по различен начин спрямо него и не винаги операцията е първи избор при лечението на рака на гърдата. Освен на следствения фактор, за който говорихте, има ли нещо друго, което е така най-честа причина при жените за развитие на рак на гърдата? Най-честите причини те са посочени отдавна и се знаят. Това са стреса, тютюнопушенето, алкохола, генетичната предпозиция, за която говорихме. Това са най-честите фактори. Но не може да се каже сигурност, защото ако се знаеш със сигурност, ще да има и лечение. Каква е статистиката за България и с колко се увеличава броя на случаите? Последната статистика е за 2018 бяха около 4500 операции бяха направени за 2018. През 2019 се задържа тази тенденция. Сега ще видим през 2020 как са нещата. Тук са много интересно да се види статистиката и най-вече стадия на заболяването. Защото много от пациентите са оплашени и в момента не ходят на прегледи. Ние имаме разпределение на стадиите, заболяването в каква степен е хванато предходните години. Сега ще видим това заболяване, дали се хваща в ранните стадии или причината COVID е причина да се хваща в по-късна стадия, защото пациента е отишъл по-късно на преглед. Това ще е много интересна статистика до година. А къде се намира нашата страна спрямо другите държави от Европа? Като лечение.
като лечение. Бих казал, че в онкологично лечение по отношение на използвани терапии, лекарства, медикаменти по отношение на рака на гърдата, бих казал, че не отстъпваме на останалите европейски държави като лечение. Има какво да се желая още по отношение на оперативното лечение и реконструкцията на гърдата, в което аз участвам активно. Защото доскоро повечето колеги хирурзи възприемаха гърдата и операцията с заостраняване на гърдата като златен стандарт. Но в зависимост от това вече от хистологичния вариант, от различните групи, не винаги операцията е първи избор. И новите тенденции, промени, които се наложиха в световен и европейски мащаб, са да се даде възможност и да се предлага на всяка една пациентка да се направи реконструкция на гърдата. В зависимост от нейното състояние, от нейния стадий на заболяването. Така че стандарт в момента е на всички пациентки, които са първи и втори А стадии, да се даде възможност за реконструкция на гърдата. Дали това ще бъде с импланти, дали ще бъде с собствени тъкани, е въпрос на подход. Зависи от това дали ще има химиотерапия, дали ще има след това лъчетерапия, дали ще се облъчва гърдата допълнително след оперативно, дали ще бъде на един етап с онкологичната операция, дали ще бъде отложена след лъчетерапията. Това много зависи и повлиява имплантите, лъчетерапията. Зависи индивидуално от всеки. Ние се стремим да даваме различни методики, различно поведение спрямо отделния пациент, отделната пациентка, за да може тя да се събуди с гърда, да не се изолира от собствената си социална работна среда и да се върне максимално бързо към естествения ритъм на живота. А успявате ли и в България, а и по света, все по-често рака на гърдата да се хваща в по-ранен стадий? Това е целта и затова е нужно да се ходи на профилактика. Няма как да го хванем, ако пациента не дойде. Когато пациента дойде с оплаквания, че ти опипал бучка в гърдата, това обикновено е на преднал стадий. Коварността на това заболяване е, че няма оплаквания пациента. Няма болка, няма в началните стадии. Когато вече напредне, може да се придърпа кожата, да зърното, да изтича секрет от зърното, кръвенист най-често, но това са вече в напредналите стадии. Така че ние се стремиме да даваме по-голяма информираност, да даваме повече информация на пациентките, че профилактичните прегледи са важни. Защото тогава се хващат началните стадии. В началните стадии, казвате, няма никакви симптоми. Тоест, ако една жена не ходи редовно на преглед при мамолог, няма как да разбере, че има проблем. Няма как. А кога най-рано все пак при преглед може да бъде хванат този последния проблем? Случай, който направихме, туморът беше с размери 4 мм. Туморчето. Представете си го, това е по-малко от половин сантиметър. Тогава, когато се хване в такъв стадий, докаже се, че е онкологично, дори не се налага да се провежда една щадяща оперативна намеса, не се налага дори да се провежда химио, лъчи и така нататък. Пациентката се счита напълно за излекувана. При един такъв много малък тумор, да. Искате да кажете, че няма как да има разсейки или последици? Да, обикновено няма разсейки. При такъв малък тумор, пак зависи от хистологичния вариант, хистологичния вид, но при един такъв преглед, ако се хване, се установи, се отстрани това туморче, пациентките са напълно излекувани. А на каква възраст препоръчвате да започнат профилактичните прегледи? Най-честата възраст на това заболяване е 50-65 години, но все по-често зачетяват снижаването на възрастта и се открива в по-ранен стадий. Препоръчвам от 20 години пациентките да почнат редовно да ходят, поне от 20 до 30 да ходят поне веднъж на 2 години, от след 30 години задължително веднъж годишно да се прави този преглед. Тези жени, които са с фамилно обременени, майки, баби, лели имат с това заболяване, препоръчвам да посещават мамолога на 6 месеца. А правят ли го жените в България? Ходят ли достатъчно често на мамолог? Много кампании се провеждат. Бих казал, че може би сме охванали около 50-60% от жените. Което означава, че има върху какво се работи.
Тоест, тези жени, 50-60% осъзнават, че трябва да ходят редовно, да си правят този преглед, както ходят при гинеколога. Но явно трябва да се работи в тази посока и спрямо другите. Особено социалните групи, по-далечените региони, там този процент е много-много по-висок. И както всяка година, месец октомври, се провеждаха кампании, медийни, радио, телевизионни за рака на гърдата, провеждаха се кампании. Тази година това нещо мина така някакси тихо-малко покрай другите пандемични кризи. Какви са вашите наблюдения? Пада ли възрастта на заболяващите? Пада възрастта, защото се открива по-рано. Имаме нови по-съвременни диагностични методи. Пада. Пада възрастта на това заболяване. Всъщност, понеже казахте, че в начален стадий е трудно да се открият симптоми, може ли да си правим профилактика вкъщи? Често сме чували такива съвети и ако все пак успеем сами да усетим, че има нещо обезпокоително, вкъщи, на какъв сетап може да е това? Всеки месец може да си я правите. Това не е никакъв проблем, но това не отменя прегледа при мамолога, защото той ще го направи, освен палпаторно, ще го направи с ехографски с апарат. Когато има съмнение, ще направи и други методи. Мамография, ще ви насочи към провеждането на ядрено-магнитен резонанс. Опипването на гърдата, всяка жена може да го прави всеки месец. Трябва да е да не е по време на цикъла, да са минали поне няколко дни от цикъла. Това става по два начина. Най-добре е в банята, когато се къпе, когато кожата е отпусната, мека и порите са отворени и може да се усети консистенцията на гърдата. В изправено положение, по часовниковата стрелка, като едната ръка отдолу и структурата на гърдата се усеща между двете гърди и се палпира по посока на часовниковата стрелка. Другото положение, в което жените могат да се изследват, е в легнало положение, когато структурата на гърдата се опифа между пръстите на ръцете и ребрата на гръдния кош. Тогава вече може също се опипат. Но обикновено в такива случаи жените, свързани с месечните хормонални промени, свързани с цикъла, обикновено преди цикъл те се усещат по-твърди гърдите, по-напрегнати. Тогава те могат да се объркат с че има нещо, но тогава е хубаво да си направят преглед с Кои са обезпокоителните симптоми, когато задължително трябва да посетим лекар? Аз ги казах преди, когато те са обикновено симптоми, които са симптоми на напредналост на заболяването. Да. Секрети от зърното, която най-често е кръвениста, придърпване на зърното, навътре, настрани, придърпване на кожата, също така зачервяване на кожата може да има при някои. Това са симптоми, при които вече заболяването е доста напреднало. Каква е вероятността, ако веднъж една жена е прекарала рак на гърдата, той да се появи отново? Има ли такава, зависимост? Има такава зависимост при определени видове рак, като булярния, инсито, карцинома. Това са различни хитологични варианти. Често се наблюдава мултифокалност в гърдата или появата на същия вид рак в другата гърда след време. Затова препоръчваме при такива видове карциноми, обикновено се прави мастектомия с запазване. Ние препоръчваме мастектомия субкутанна, т.е. запазваща кожата мастектомия с възстановяване с имплант. След кратко прекъсване ще продължим разговора ни с доктор Красимир Шопов по тази изключително важна, предимно за жените, тема. Останете с нас. Healthy Morning продължава. Днес наш гост е мамологът доктор Красимир Шопов. Здравейте. Пак. Отново. Здравейте отново. Докторе, да разкажете нещо, какви са видовете операции за лечение на... Преди да започна да говоря за видовете операции, трябва да кажем много важно нещо за рака на гърдата. Трябва да познаваме много добре туморът. Да предварително
да знаем неговия хистологичен вариант, да познаваме рецепторния му статус, хормонално чувствителен ли е, естроген, прогестерон статуса, също така и HER2 рецепторния статус. Това се прави, като предварително правиме биопсия на гърдата. Тя се извършва по няколко начина, чрез аспирационна биопсия, чрез кор биопсия, чрез ексцизионна биопсия. Това ни дава информация, тази биопсия ни дава информация за тумора. Тези неща, които изброих по-рано. Най-застъпената и най-правилният подход при извършването на тази биопсия е да се направи кор биопсия, т.е. с дебелоиглена биопсия. Взима се някои късчета от тумора, които се изследват, като туморът не се отстранява. Така ние получаваме информация за него и това ни дава възможност да преценим в зависимост от хормоналния и HER2 рецепторния статус, дали да подходим към оперативно лечение или да се подходи първо към неадювантно онкологично лечение или предоперативна химиотерапия. Тази неадювантна терапия дава възможност преди операцията самият тумор да се свие като размери и заболяването от по-напредно, от трети да премина във втори, от втори да премина в първи стадий, което резултатите до момента са показали, че лечението и преживеността при тези пациентки е по-голяма. След това идва вече изборът и обемът на оперативната интервенция. Хистологичният вариант при някои видове, както говорихме по-рано, при някои се наблюдава по-често появата в другата гърда след време или туморът е разположен мултифокално в няколко участъка на гърдата, се препоръчва да се отстрани цялата гърда. Но златният стандарт, който беше до момента, модифицираната радикална мастектомия, при която се отстраняваше гърдата заедно с ареолата, зърното и кожата, вече не са стандарти при това лечение. Основното лечение при такива случаи, при които трябва да се отстрани цялата гърда, е субкутанната мастектомия, т.е. запазване на кожата и ареолата при възможност, когато туморът не обхваща ареолата и зърното, с поставянето на имплант или използването на собствени тъкани от жената, при която да се реконструира такава гърда. Т.е. жената да се събуди с гърда. Това е един от социален аспект, който трябва да се мисли още предварително при започването и подреждането на лечебния план при тези жени. При много варианти, хистологични варианти, е възможно да не се отстрани гърдата, да се отстрани част от тази гърда. Казва се чисто професионално, ние казваме квадрантектомия или един квадрант от цялата гърда, лумпектомия, около 3 см от тумора в около самия тумор се отстранява от гърдата, при която се запазва самата гърда. Това естествено изисква впоследствие провеждането и на лъчетерапия. Видовете операции, които ние използваме, са реконструктивни, които целят да запазят самата гърда като такава. Когато не е възможно да се постигне, ние използваме много често импланти, които дават възможност да се запази и жената да се събуди с гърда. Също така, при много тези операции, самата гърда, особено при по-възрастни жени, които имат птоза или отпускане на гърдите, се налага операции върху другата гърда с цел нейното повдигане, реконструкция, симетризация. Така че обемите на оперативните интервенции са доста различни, доста интересни и трябва да се владеят от повечето мамолози хирурги, които работят върху този проблем. Много важно е да се знае, че за да може един мамолог хирург да счита, че владее техники, че познава добре това заболяване, 80% от неговото време трябва да е заангажирано с
тези пациенти. Трябва минимум да има 50 операции годишно върху онкологични заболявания на гърдата, където най-винаги може да се постигне. Това са едни критерии, които са поставени не от нас, от европейските хирурзи на гърда, които трябва да се спазват, за да може тези пациентки, освен блъсквайки се с онкологичното заболяване, да имат едно качество на живот. Така че ние като хирурзи имаме отношение по-скоро като върху качеството на живот, защото се смята, че заболяването, когато подлежи на хирургия, е локорегионално. Всъщност, вие споменахте нещо много важно. Жената се събужда с гърда, т.е. тя има възможност за това да й бъде поставен имплант, защото иначе, ако бъде отрязана нейната гърда, вероятно и психологически отраженията са много, много жестоки. Голяма проблема. Тези жени трудно приемат това заболяване. Особено през първата година те се изолират както от работна, така от затварят се в себе си, в семейството, не искат да се виждат с близки и спознати. Това им дава самочувствие. Самата реконструкция на гърдата им дава самочувствие, дава им да повярват в лечението, което е също важно, освен хирургичното, онкологичното лечение последствие, което е също важно да се провежда до край. На тях обикновено им се провеждат между 6-8, някои пъти повече курса химиотерапия и те трябва да бъдат убедени да го провеждат до край това лечение, за да могат да постигнат добър резултат. А ако жената има импланти веднъж вече, по-трудно ли е след това диагностицирането евентуално на рак? Като хирург и като мамолог, който често провежда такива прегледи на такива жени, не е трудно да се прави диагностиката. Естествено, тези жени трябва по-често да наблюдават своите гърди. Счита се, че те трябва да посещават своя мамолог на 6 месеца, както при генетичната предиспозиция или при фамилната обремененост. Тези жени също трябва да посещават по-често своя мамолог. Превърнаха ли се имплантите в начин жените да се чувстват отново пълноценни, след като прекарат това коварно заболяване? Ние застегнахме основно имплантите, защото това е най-често използвания от нас като хирурзи метод, но самата реконструкция на гърдата се постига също с собствени тъкани. Когато се запази част от гърдата, реконструкцията се постига с останалата част от гърдата и може да се постигнат добри козметични резултати с реконструкции на другата, така че да се симетризират. Имплантите или собствените тъкани са една добра опция, която трябва да се дава на всички жени с тази диагноза. А кърменето оказва ли влияние върху образуването на ракови заболявания? По какъв начин? Кърменето не. Даже аз бих препоръчал на всички майки да кърмят. По-скоро обратното. 6 месеца, да. И тези, които са кърмили, има статистика, която показва, че при тях е по-рядък рак на гърдата. Да поговорим сега и за конкретно ситуацията в момента. Има ли отражение и какво на коронавируса в ситуацията на тази пандемия върху болните от рак? Има отражение върху всички пациенти. Тази ситуация, пациентките с рак на гърдата и всички онкологични пациенти са допълнително стресирани от тази ситуация, защото там, където трябва да получат адекватна помощ, адекватно лечение, се подлагат на допълнителни процедури, изследвания и така нататък, които допълнително ги стресират при провеждането на лечението. Бих казал, че много от пациентите, които са стигнали вече до конкретния лекар, на които им изготвен план на лечение, те знаят по-нататък как да провеждат и какви стъпки да провеждат. Общо взето по-уверено провежда това лечение. Но тези, на които са новооткрити случаи, които са в момента предстои да се уточнява този лечебен алгоритъм, би казал, че са много стресирани, защото те от една страна са стресирани от самата диагноза, от другата страна са стресирани от COVID-19.
това дали като постъпват болницата няма да се заразят, дали това няма да повлияе на лечението им, дали да не отложат сега лечението. Това са много въпроси. Общо взето бих казал, че както ние като лекари сме подложени на по-голямо психическо натоварване, така и те са подложени на това на натоварване. Има ли достатъчно възможности за прегледи и профилактика по време на пандемията? Ми спазваме алгоритмите, които са разписани във всяка болница за прегледи на тези, болни. Както знаете, в момента плановите операции са отложени. Всичко, което не е онкологично и което не е спешно, е отложено във времето в тази ситуация. Но се опитваме, спазвайки всички противоепидемични мерки, да провеждаме тези прегледи. По-трудно са, по-бавно стават и много от хората ги отлагат, което не зависи от нас. Вероятно няма как тези прегледи да бъдат направени дистанционно, по какъв начин? Няма как да бъдат прегледите направени по дистанционно, защото тук се, както ви казах, биопсията е много важна. Когато имаме съмнение за дадено за дадена формация, ние трябва да биопсираме. Обикновено по-напреднала възраст, пациентките казват, опипах бучка в гърдата. Ние няма как да я прегледаме дистанционно. Няма как да направиме изследване без елементарните, използването на ехограф, без палпацията, без мамографското изследване, което също ни дава допълнителна информация. Най-вече хистологията, биопсията на гърдата, което ще ни даде окончателна информация и диагноза, когато имаме съмнение за злокачествена лезия. А лекарствата, начина по който се лекуват онкоболните, трябва ли да се промени? Има ли нещо, което има влияние от COVID? Тоест химиотерапията, например, медикаментите, които се прилагат на болните? Лечението при тези пациенти зависи от това, което ви казах, от хистологичния вариант, от хормоналните рецептори, от HER2 рецепторния статус. Зависи това дали е първично заболяване или е метастатично. Говорим вече за метастазирал рак. Лечението в онкологичен план се провежда от тази гледна точка с различни медикаменти, в различна последователност, с различни схеми на лечение като медикаменти. Разбира се, тези болни са, особено тези, които провеждат химиотерапия, прицелна терапия, са имунокомпрометирани, защото техния имунитет е потиснат. Единственото, което те трябва да знаят, е, че трябва да се предпазват от контакти с други хора, защото и най-малката инфекция при тях протича много по-тежко, защото имунитета е потиснат от тази химиотерапия. Просто трябва да имат коридори, да нямат достъп и комуникации с други пациенти, които се лекуват за други заболявания. Но това обикновено се осъществява в онкологичните центрове и там, където има такива, се установят такива лекари, може да има и някой заразен или пациенти, просто трябва да бързо изолирани. Пречи ли ви, докторе, това, че в ситуацията в момента на пандемия на COVID се отделя цялото почти внимание към коронавируса и остават, може би, малко в страни останалите важни заболявания? Ми в момента няма друг заболяване, освен COVID-19. Ние се опитваме да лекуваме на преден план всички тези пациенти, които имат тази диагноза, имат тези оплаквания. Опитваме се да... Разбира се, че работим в някаква извънредна ситуация. Примерно аз в Александровска болница сме обединени две хирурги в едно звено, защото примерно нашата сграда, в която правихме тези операции, е изцяло с COVID болни. Така че ние се адаптираме към тази ситуация, но не смятам, че трябва да даваме най-доброто на тези пациенти. По-трудно се работи, по-бавно се работи, но смятам, че се работи правилно. И отново в тази обстановка често ли се случва хората да имат по-тежки осложнения? Да, в тази ситуация имат по-тежки осложнения. Сега се обръща повече внимание на основно на дихателните промени, които стават, защото там е основния проблем на осложненията, които създава COVID.
Просто трябва да се следат тези пациенти, онкологичните пациенти, трябва да се следат по-изкъсно, по-често, ако трябва да се провеждат срещи, консултации, за да могат те да се чувстват уверени, че провеждат терапията правилно. На финала нека ви попитаме все пак, като експерт с дългогодишен опит, какво е мнението ви за мерките в момента в държавата, въобще за затварянето на училища, на ресторанти, за болничното лечение, за това, че доста отделения се преструктурират, както и вие казахте, за Александровска болница, с цел да бъдат приемани повече COVID болни. Закъснели. Само това ще кажа. Закъснели. И как да разбере? Защо разбрахте, че са закъснели? И това трябваше да стане това, което не се коментира. Това трябваше да стане много по-рано. За да може да се създаде структурата, не в движение, да се учим, да се правиме, да се смесват потоци на пациенти, което доведе едно единствено нещо, много от лекарите да са болни. Вие казвате закъснели, но по време на първата вълна пък казахме, че сме подранили. Въпрос на тактика. Много ви благодарим за това гостуване. Мамологът и хирург доктор Красимир Шопов беше наш гост в студиото на Healthy Morning. Това беше всичко за днес. Утре надявам се отново да бъдем заедно с мен Иво и Неда. Приятен ден и бъдете здрави. Довиждане.